Научете основите на класическият масаж и по всяка възможност му се наслаждавайте с енциклопедията Масаж. Книгата се състои от три части. В първата се разглеждат етапите в развитието на масажа, разказва се за формирането на различните школи по общо приятие от образцов и класически масаж, за това как вече в наше време се усъвършенстват различните методики на рефлексна терапия за комплексното въздействие. Във втората част на книгата подробно се описват техниките на манипулация и методика на класическият масаж, а също и на съединително тъканния, периосталният и рефлексният масаж и се анализират разновидностите на точковите въздействия с прилагане на апаратна терапия както с локално, така и с линейно изпълнение на техниките. Определят се дозировките и се дават препоръки относно последващите въздействия в отделните области от човешкото тяло при частен и общ вариант на масажа. В заключение в книгата се разглеждат лечебни методики на прилагането на различни видове масаж при една или друга патология или функционални нарушения, а също с цел профилактика и предотвратяване на заболяванията. Подробно се описват техниките за самомасаж, който е толкова необходим във всекидневният живот. Настоящата книга е достъпна за всички, които желаят да освоят и усъвършенстват методите и техниките на различните масажни манипулации.